Може ли един път, който свързва Рударци и Кладница, който аз помня от дете и който беше направен отново, разположена нова асфалтова настилка и мантинери и така нататък, може ли един такъв път да стане екопътека? Може. Оказва се, че може и в настоящето видео вие сами ще се убедите как един хубав междуселски път се превръща в екопътека. Каква е историята на този път? Историята е проста. Февруари месец 2020 година пътя с две платна, защото сега в момента виждате едно платно, е готов, но се получава в един от участъците около 10 на 15 метра едно свлачище. От тогава се започва, нали, току-що направения, що годе, започва се ремонт. Вие виждате следите от ремонта. Едното платно в продължение на сигурно 4-500 метра изкопано. И вие виждате как това се е случило. Тук на първия участък сме към края. Тук започва втория участък. Виждате как второто платно на пътя го няма реално. Това е изкопано. Направени са някакви укрепителни мероприятия, са изпълнени, колони са набивани, подготвени са да се изливат бетонови колони и така нататък. Тук виждате втори участък. Втори участък бе за наводнен, така да се каже, може би и за рибен. И така, разхождаме се по екопътеката Рударци и Кладница. Това е втори участък на екопътеката. Никой не ни обезпокоява. Тя се води официално затворен, макар че вие в самото начало видяхте, че коли все пак са преминавали през насипаната земна маса, но аз поне докато се разхождах, коли не видях. Вероятно тези коли минават рано сутрин или късно вечер. И така, намираме се на втори участък на пътя. Виждате колко много, около 7-8 метра той изкопа. Разположеното ново асфалтово платно е разрушено. Тоест, ако са дадени 20 милиона, примерно казвам за този участък, 10 милиона са изкупани. След това не знам колко милиона са дадени за изгребване на земя, за проектиране и за укрепване, което още не е завършило. Така, намираме се на третия участък. Третия участък започва от тук и продължава около 100-200 метра нагоре. Така, от февруари месец 2020 година, когато се получи това свлачище около 10 метра, станахме свидетели на започнал ремонт, но като дойде служебното правителство Румен Радев и точно като дойде госпожа Комитова, на която всички живеещи в Кладница и в Рударци са и безкрайно благодарни, че от един път, вместо да го завърши ремонта, направи екопътека. Така, разхождаме се по една прекрасна екопътека в нейния трети участък. Казвам прекрасна, защото виждате, че тази екопътека може да кандидатства спокойно за пътека на екопътека номер 1 в Европейския съюз. Екопътека с такава ширина в Европейския съюз едва ли има. Гледал съм много филмчета за постиженията и свързаността с подобни екопътеки в Европейския съюз, но толкова широка екопътека съм видял и се чудя, защо кмета на Перник не направи някаква атракция от тая пътека, да може да се пусне едно малко бурче да разхождат туристите по нея или да дойдат да ни се радват от Европейската комисия, да видят как сме си свършили работата. Тоест една година, откакто беше започнат ремонт и беше спрян от госпожа Комитова, екопътеката се намира ето в това състояние. Тази зима аз имам сериозни притеснения, че и второто платно, което служи за екопътека, то ще се срути. Защото без това укрепване няма как тази земна маса около 7-8 метра да не се срути и тя от дъждове и така нататък. Намираме се на края на третия участък. При нас е поредната втора, така да се каже, насипна бариера, която трябва да ограничава движението. Но, както виждате, има следи от преминаващи коли, които докато се разхождах по екопътеката, аз такива не видях, но вероятно някакво движение все пак се извършва.
И така, намираме се на края на екопатеката на госпожа Комитова, на която всички трябва да изразим благодарност, че ни осигури възможност да я ползваме и как един път я превърна в екопатека. Надяваме се новия министър на регионалното развитие да си свърши работата и все пак ремонта на този път да бъде завършен. Защото в момента с риск на живота се движиме по един път, който не става за движение, за такова интензивно движение, говоря за обходния път с Делта Хил.